Моята дипломна работа е тясно обвързана с израстването ми като човек и затова трябва да разкажа малко повече за себе си. Получих първия си компютър, като бях на 7 и от 10 годишна възраст се изолирах и потънах дълбоко в света на компютрите, в дигиталния свят, в интернет пространството. Прибирах се от училище, сядах пред компютъра и стоях пред него до 4 часа сутринта. И това ми беше цикъла горе-долу, докато не станах на 20 години. И всъщност като станах на 20, почнах по-редовно и по-често да ходя в ателиетата по керамика. И това изключително много ме разви като човек. Отворих се много повече, промених се чисто физически, вече можех да говоря с хора. Аз с влизането си не можех и да направя очен контакт. И работата с глина също много помогна в моето отваряне. Аз преди да запиша керамика също много рисувах, но рисувайки аз пак бях пред компютър. И точно за това са супер полезни тези ателиета и тези пространства. Работата с глина, с такъв материал пластичен и също контакта с хората.